Здравейте, приятели! Преди да преминем към актуалните случки и събития, трябва да върнем лентата малко назад. И по-конкретно до изминалите местни избори във Варна и въпроса повлия ли някой на вота. Попаднах на много интересен видеоматериал в социалните мрежи и ще се опитам да ви предам част от информацията, а за тези от вас, на които им е интересно, ще оставя линк към него отдолу в коментари, за да може да се запознаете с него в целия му обем. Става дума за политическа партия Земеделски съюз Александър Стамболийски. Техните малко над 9000 гласа, които, забележете, те постигнаха без никаква активна политическа кампания. И съответно лицето Ангел Дерменджиев. Господин Дерменджиев има няколко много интересни строителни обекта. Един от които е в горичката над паметника на почивка, друг в морската градина, който е ограден от незаконна ограда, която скрива цялата морска панорама, и друг трети, който се намира в гората и дерето в местност карантината в Аспарухово. Всички тези обекти бяха спрени от вече бившия кмет на града Иван Портних. Приблизителната печалба от тези строителни обекти е близо 150 милиона лева. Лично според мен това е един достатъчно добър мотив, за да се намесиш в изборите за кмет на Варна и да наклониш везните към господин Коцев. А може пристрастието към благото на Варна да е по-комшийски. Все пак господин Дерменджиев има къща в непосредствена близост до комплекс Хоризонт, което ми напомня за друг много интересен казус, свързан с морската градина, и това е достъпа на коли към нея. С решение на съда от 18 декември 2023 година този казус е уреден, но кмета Коцев не пристъпва към действия за това нещо. Но какви ги говоря? Как да пристъпиш към действия за нещо, което години наред, заедно с твоя личен адвокат, по настоящем заместник кмет по правните въпроси господин Диан Иванов, се жалял в съда? Апропо, има още един казус, свързан с семейното заведение на господин Коцев, и това е незаконно превзетите поляни около комплекс Хоризонт, за които те не разполагат с никакъв документ, предоставящ правото им на ползване, поставянето на всякакъв тип беседки, шатри, надслони, каквото и да е. Никога не са плащали данък, наем, каквито и да е други разходи за това нещо. Да, красиво е, но това не го прави по-малко незаконно. Искам да отворя една скобка и да ви накарам да се замислите за моралната част на въпроса. Ставаш кмет на Варна и назначаваш за свой заместник кмет по правните въпроси на общината личния си адвокат, с който до вчера сте жалили всичко свързано с гореспоменатите проблеми, за които сега трябва да защитаваш интересите на Варна, а не на семейната кръчма в морската градина. Не е добре, нали? Това е от мен за сега, приятели. Следете страницата ми във Facebook, както и останалите ми платформи в интернет, и очаквайте съвсем скоро ново видео с интересни и важни факти. До скоро!